Здравейте и добре дошли в Небесен пътеводител. Аз съм Лидия Рейнова, психолог и холистичен терапевт. Посветена съм на това да помагам на хората да се свържат с вътрешния си свят, да разбират по-дълбоко себе си и да преминават с повече осъзнатост през житейските си кризи и трансформации. Астрологията е част от моя път. Тя ми помага да виждам финните нюанси в психологическия профил на хората, с които работя, да надниквам в енергиите на предстоящите събития, както за себе си, така и за тези, на които помагам. Вярвам в астрологията така, както я е прилагал и Карл Юнг, като мост между душата и космоса. С дълбока благодарност искам да почита моите учители, които отвориха вратата към тази мъдрост, покойния Иван Станчев, чести дълбоки почитания и към Русица Пърмакова и доктор Светла Балтова. Именно благодарение на Русица Пърмакова срещнах и моята приятелка и партньор в този проект Десислава Иванова. Десислава е университетски преподавател с опит в Лондон и други краища на света. Човек с широко сърце и дълбок интелект. Свързахме се на честотата на звездите, на търсенето на истинското приятелство и вдъхновението. В Небесен пътеводител споделяме с вас нашите открития, разговори, преживявания и прозрения, в които психологията, астрологията и животът се приплитат като съзвездия в небето. Представям ви Десислава Иванова. Здравейте, аз съм Десислава и както Лидия каза, по образование съм университетски преподавател, а по сърце съм търсач на смисъл и по път изследвам просто човешката душа. А, да, работих в Лондон дълго време и в различни други краища на света, но истинското ми осъзнато вътрешно пътешествие започна тогава, когато срещнах астрологията. Най-напред, за да разбера себе си и всички близки хора около мен, а след това и да мога да помогна на всички от тези, които започнаха да се обръщат към мен за астрологични консултации от различни краища на света. И така постепенно астрологията се превърна в моята карта за саморазвитие. Искам да подчертая не като предсказание за саморазвитие, като самопознание, вътрешно наблюдение и изследване на душата ми и на душата на другите хора. С времето започна да давам повече и повече консултации, като се води винаги от усещането, че когато човек се погледне по-дълбоко през тази перспектива на астрологията, може да намери повече смисъл за себе си, разбиране и най-вече може да се докосне до мирът в себе си и да станат едно. С Лидия се срещнахме по един звезден начин, благодарение на нашата преподавателка по астрология, Русица Пармакова. Тук искам да изкажа специални благодарности за този прекрасен човек и астролог. С Лидия ни свързва не само любовта към знанието, но едно дълбоко доверие, човешка топлина и усещането, че звездите говорят по-ясно тогава, когато работим ние двете с нея заедно. В нашия канал Небесен пътеводител каним и вас да се присъедините към този път, който сме поели, за да гледаме по-нагоре и да се свържем по-дълбоко и по-навътре със себе си и всички, които ни заобикалят. Ако темите за душата, личностното израстване и звездите, известните карти ви вълнуват, заповядайте в нашата общност на търсещите души. За да сте сигурни, че няма да пропуснете нито едно видео по темата, моля, дайте едно харесваме и се абонирайте за канала ни Небесен пътеводител. Радваме се и благодарим, че сте тук с нас.